Здравейте на всички, това е Алекс и днес ще ви представя част втора от Пинин. И всъщност извинявам се малко за гласа ми, тъй като съм болна и гласът ми е малко дрезгав, но ще се опитам да произнасям тоновете възможно най-чисто и най-добре, както са вите звуци. Днес всъщност искам да ви благодаря за всички споделяния на страничката ми AV Китайски, където може да намерите допълнителни материали за учене на китайски, както харесванията, коментарите на видеотата и благодаря ви изключително много за цялата подкрепа. Сега днес ще започнем с първия ред тук. Първата буква е Р, а не е Ж. Определено не е Ж. Много хора казват, че тази буква е Ж. Много рускини, испанци, не, даже американците не, но повечето в Източна Европа, както и в България, казват, че тази буква е Ж. Истината е, че когато отидете в Китай я произнесете като Ж, почти никой няма да ви разбере и вие сте единствените хора, които я произнасят по този начин. В класът ми по принцип по китайски имахме една рускиня, и през цялото време, докато целият клас го произнасяше Р, тя го произнасяше Ж, абсолютно всички думи. И звучеше много странно, както и учителите почти не я разбираха. Трябваше да се досещат какво искат да кажат. Тази буква не може да е Ж, защото думи като рибен, което е Япония, няма да го произнесем жъбен. Както ръджал. Ръджал или Р, което е слънце, Ръджал е град в Шандон. Няма да го произнасяме Жъджао, Ж просто е грешно като произношение, като значение. Тотално други думи се получават. Въпреки, че в българската транскрипция на Пинин е зададено официално Ж, не знам откъде идва това обяснение, но определено когато отидете в Китай не ви върши работа. В смисъл, хората наистина не ви разбират. Така, втората буква е И. Тук е У. Тази буква също е много особена, тъй като е комбинация от Л и У, а не е чисто У или чисто Л. У по принцип означава тази буква в комбинация с тази У означава 5 на китайски. И our sons У, ето тези, е на пинина. Така че внимавайте, това не е чисто У, а е Л и У. Следващия ред е А, О, Ъ. Това не е а е Ъ. Не се бъркайте, че даже не е И, както на английски, а е Ъ. След това имаме И, У, Ю. И, У, Ю. Тези двете ита са различни. По принцип се учат наизуст, когато учите пини на дадена дума, няма как да ги различавате. Затова се учат наизуст кое от двете ита се използва. У, това е чисто У, а това е Л и У, както казах вече. Това е Ю, като люйол е пътувам, лю е зелен, като българското ютия, общо взето. Така че е доста лесно. Третия ред се различава малко, доста по-особен. Първото е I, но тук е A. Въпреки, че тук е тук е A. A. След това имаме way. Това е way. Не е уи, въпреки, че това е U, тук е U, това не е UI, уи, или не знам какви други комбинации, но е way. U, E и I. Way. Така че внимавайте с това, тъй като не е комбинация от тези двете в действителност, когато се произнася. Следващите 4 реда сега ще разгледаме. На този ред имаме всъщност
забележете, че тук е, а не е Е. Пак се различава. Е. Тук следващото е Юе. Юе. Запазваме Юто, обаче това не е А, не е Ю, а е Юе. Юе. Тук са гласни. Е. Юе. Ар. Ар. Тук е Ар. И това е много особено, защото арца, син, а не ърца. Ърца. Не го произнасяте като Ъ, тъй като абсолютно две различни неща. Арца е син, а не ърца. Никой няма да ви разбере. Ърца не значи нищо абсолютно. В следващия момент имаме ан. Доста простичко. А и на. Ан. Обаче тук е ън. Въпреки че тук е ар, въпреки че тук е ей, това е ън. Като това ън. Това вече се запазва. Ън. След това имаме ин и ина. Ин. Не като way, а ин. Тук вече се чете и ина. След това имаме тази думичка, което е лън. Това също е особено като way. Тук е лън. Въпреки че са две букви дадени, се произнасят като три. Лън е като у, а и н. Лън. След това имаме юн. Звучи малко като ю и н, обаче юн, такъв звук. Наистина звучи като ю и н, но по принцип е юн. И затова внимавайте с този звук. Последният ред е изключително лесен. Имаме ънг. Само, че трябва да ви предупредя, че когато е в дума, това г е по-скоро носово, това г се пропуска да се изговаря. Когато е самостоятелно в пинин, трябва да кажете ънг. Това ънг е по-скоро носово, ънг. И да ви кажа честно казано, повечето пъти се пропуска тази буква тук, г. Като Шанхай. Шанхай точно така се пише. Шанхай. Шанг. И хай е море. Обаче го произнасяме Шанхай. И затова по принцип при транскрипция, когато имате имена завършващи на г, по принцип се транскрибира без тях. Няма да пишете Шангхай. Шанхай. Както това е, тук е ънг, като ънг, ън, а не ар или тук да е всъщност ей. Тук тотално от преминава в а това преминава в ей. В е. Чисто е. Така че внимавайте, по принцип не се натъртва на това г. Когато го произнасяте, гледате да го пропускате. В смисъл, по-чисто звучи, пък и на вас ще ви е по-лесно в произношението. Така че нека да прочетем пинин отново, от началото. Р, това не е Ж, Р, И, У, А, О, И, У, Ю, Ай, Ей, Уей, Е, Юе, Ар, Ан, Ън, Ин, Лън, Юн, Анг, Ънг. Наистина натъртвайте на тези, когато ги четете в пинин, защото самостоятелно, когато ги четете, не в дума. Защото тук имаме анг, анг, ънг. Когато са в дума комбинация с други стрички, се чете като ан и ън, тези двете. Но когато е самостоятелно в пинин, е ънг. И още един път. Р, И, У, А, О, И, У, Ю, Ай, Ей, Уей, Е, Юе, Ар, Ан, Ън, Ин. Тук имаме Лън, Юн, Анг, Ънг.
И това общо взето е втора част на Пинин. Очаквайте скоро следващата част, както и тоновете в Пинин. И моля, споделите и харесвайте страничката ни в Facebook, AV Китайски с латиница написано или на български. Ще оставя линк в описанието по-долу. И ако имате възможност, споделите с приятелите си, показвайте на други хора, ако смятате, че е полезно, тъй като много хора искат да научат китайски, а пък не знаят откъде да започнат и според мен това ще е им полезно. Благодаря ви отново за подкрепата и ви желая приятен ден!